Здравейте, хора! В днешното видео ще ви покажа моите лакове и колко са на брой. Съм с един от тях. Ето ми колкото от чупи. Тя е около метър. Така. Това е стаята на майка ми и баща ми. Това беше моята преди. Ако сте готови, нека да започваме. Сега. Ето ми е кутийката. Вараме я. Този памук ми е закупен от един козметичен магазин за 2 лева. Ето. Този лъкочистител ми е от един хранителен магазин. Ето. Розов е на цвят. И е много красив, на мен много ми харесва. И съм много доволна от него. Това ми е уред за правене на точки. Ето, има с малка точица и с голяма точица. И ще се опитвам да ви казвам цените. Това е 60 стотинки. Това е 2 лева. А ето това е 3,60. Така. Нека да започнем с останалото. Така. Този лак е от пак козметичен магазин за 5 лева. Не за 5, ами за 2,50. Защото е 15 мл. Ето тези двата бяха в комплект. Бял и син. И си ги купих. Съм много доволна. Не съм никак доволна. А дадох 2,60. Не съм никак доволна. Това е един топ лак, който е от един магазин в форум. Не знам дали го знаете, но те го затвориха и построиха Дензъл. Този ми е от един магазин тук в село и не знам колко струваше. Не беше евтин. Така. Ето този ми е подарък. Този ми е подарък плюс ето. Тези с ми подарък. Този лилавият. Този. Да, тези са ми подарък. За имения ден от една моя леля. Няма да казвам името, защото ще ми се разсърди. Ето. Забравих да ви кажа и този, и те също бяха комплект. Така и сега ще се върна. Ето. И този белият е от Kaufland за 1,30. Не съм никак доволна, защото изсъхна. Оставих го 2 часа, за да съхне. И пак нищо не направи. Уж изсъхна, а пък нищо не направи. И вчера си мих косата и ми стана цялата в лак. Така. Ето това е. Не знам кой, защото не ги броя. Този е 2 лака. Ето розов. Безцветен, обаче с цветченца ли е това. Този също ми е подарък. Този съм си го закупила от един хранителен магазин. Този ми е подарък, отново казвам. Ето тези са комплект. Не си спомням откъде. Къде ми падат вече. Ето тези бяха в комплект от стамбулийски. Ето. Ето номер 8, другата номер 78. Ето. Така, и сега нека ги броим. Ето.
Това са ми козметичните материали. Има и още. Така. Почвам с най-малките. Ето 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Да, общо взето това са ми лаковете. Дайте едно палче нагоре и се абонирайте за каналът ми. До скоро! Чао! Бай-бай!